Те санитарен кордон има само около ПП в момента. Аз не съм чул друг да не го искат от всякъде. И просто, понеже сте от Варна, толкова съжалявам, толкова ме е яд, че действително закриването е най-малкото наказание, което Компи трябва да получи, заради това, че спаси кмета на Варна. Вие виждате смисъла, вие виждате в София, защото те много обичаха да дават София Dream Team на промяната, който иде в София. Представете ли си какво ще се променя? Нещо чудовище става. И от целият този Dream Team остана днеска само Dream. Кмета и знамето на общината. Това има. Всички заместници му напуснаха. Коалицията, Паси София, Боне, всичко се разпръсна. Това щеше да се случи във Варна само след няколко месеца, защото всички варненци виждаха мръсотия, няма осветление, няма нищо. И те отидаха и го спасиха. И спасиха го от позора след София и във Варна. Но има протести. Аз му събирам по 2-3 хиляди души всеки ден. Това са партийни протести. Нормално те да се пазят от всичките си корупционни сделки, които върват в момента. Вие все едно забравихте, те протестиращите, че само преди 20-30 дена лидера на ПП си подаде оставка за корупция в София. Какви протести? Срещу кой? За начина на арест на господин Коцев. Това ти казах.